в града, в който се преместихме, пък попаднах в среда, в която приготвяха метамфетамини. Произвеждаха ги. Мислех си, че са ми приятели само защото ми дават, а всъщност те са ме подготвили за нещо много страшно. Подготвили са ме за склоняване към проституция. И това беше доста решаващ момент за мен, в който да реша вече, че аз имам нужда от по-специално лечение. И родителите ми така бяха доста настоятелни. Постъпих в програмата и ми беше много, много трудно. И в момента трябва да извървя целият този период от 12 до 18 години за една година, което е почти звучи като невъзможно. Представете си го като една планина, нали? Първоначално се струва много високо и се чуеш, нали, как да се справиш. Постепенно обаче започваш да вървиш и колкото по-нагоре се изкачваш, толкова повече виждаш края. И много, много усилия и постоянство, мотивация, желание се иска. Много е трудно да се справиш срещу себе си.